Здравейте, приятели, аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес е 20... ОМГ. Кога беше 19, кога беше 10, кога беше 1, а днес е 20. ОМГ. И е неделя. И в момента е 12:30. И аз ставам сега. Но поне най-накрая се наспах. Това е най-важното. Сега ще отидем да закусва, обядвам. И след това... Днеска пак мислих да си правя някакви снимки. Обаче толкова ме мързи. Затова нямам план за деня. Ще видим какво ще правим. Ще се видя с Заира. 100%. И така. Първо трябва да си оправя леглото. И отиваме да закусваме. Защото съм гладна. И така, дойде време за календарите, тъй като закусих, т.е. обядвам закусих. Да, и след малко ще ходим в Лекси, но преди това ще отворим календарите за ден 20. И както винаги започваме с Нивея. Като почнат календарици, това ще да лая. Винаги. Ела тук седни сега. Ела да отваряш. Няма да лаеш да ходиш там. Седни. Седни. Браво, моето момченце сладко. Отварячка. Пойди. Чакай. Не, не, ти остават. То календар се разпада. Тия, дори отварячка с чупи. Да. Трендъп. Майко. Това е хубав, между другото. Такъв за зима. Care Shower Cream Care 50 мл. Боже, колко е мръсен, седно от някакъв склад в Тайван е изваден. Ето така изглежда. Имахме такива вече подобни разни душ гелчета, шампуанчета. Този съм го ползвала. Да. Затвори. Да. И така, продължаваме с календарът на Сенсей. И ден номер 20 тук. Предполагам, че ще е някаква гривна. Както обикновено. Или гърданче. Чакай! О, много сладко! Не, това е гривна, май. Ама много яка. Аз не обичам такива ластични. Не! Това ма... Прилича ме на чокер. Може и гривната е. Дай да отворя. Чакай. Ето така изглежда. Имаме гривна, която е с черна връзка и с златна снежинка в средата. И в средата на снежинката има камъче. Много се мачва с ногтите ми. Омага. Чай да видим какво е. Това е хубаво, мириш хубаво. Това обожавам. Това ме... Вземи го за нова година. Не, гривна е, гривна е. Просто са дълги връзките. Виж. Въпреки, че... Не, няма и за пара. Аз нося злато, виж. Не, аз обичам такива. Ти как виж, те дълги са, като ти нас номера са. Дай да си завържа панделка. Маяка. Продължаваме с календарът на Трендъп. И тук имаме нещо продълговато. Пак залагам на червило. Не знам, не знаю. Молив. А, червило. Червило. Молив червило. Молив червило. Две си направи. Дай клечката, защото на Трендъп е много твърд календар. Не, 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 тук има място отстрани. Да. О, това много хубаво такова. Аз имах такова. И цвета ми харесва. И на мен ми харесва и няма да ти бъда. Ultra Wear Nude Pen Matte. Опа. А, да, аз имах такъв. Да. Аз си, го бях взела, да, не, сега съм с ей тоя молив, който е на, пак на тренда. Аз си взема това. Пак от календар. Ето това е цвета, номер 015. И аз си бях купила точно преди да почне отварянето на календарите, реално, някъде в края на ноември такъв. И още не съм го доизползвала, май по-розов цвета, този е много. Добре, приключвай, че ще в магазина трябва да ходим. И стига да я естествено ще затвори магазина. Ах, чакай, добре. Всичко само става. Продължаваме с календарът на Балея и ден номер 20 е ето тук. Кой е това? Това е някаква маска, обаче гесихт, не знам какво е.
Нямам се абсолютно никаква на идея, какво е. Ох, този немски. Сега ще проверам. О, това е маска за лице! Ама не пише каква е. Мириш на боровинки. Това е маска за лице. 20 мл. Тоест аз ще използвам сигурно цяла година, защото аз много малко си слагам като цяло, защото много малко ми трябва. В лилава опаковка е, обаче не пише каква е. Хидратираща, почистваща и отзад не пише, така че не мога да кажа каква точно е. Но ще видим по ефекта, който ще ми направи на лицето. О, супер! Много обичам маски. Големият календар на Дъглас и ден номер 20. Къде е номер 20? А, ето го тук долу. Това е пак от тези естетик бели минималистични кремчета, които бяхме получили преди няколко дни. Това е Eye Complex. Миналото не помня какво беше. Пак е Face Cream. Tomorrow Labs се казва марката. Ето го. И продължаваме с последният календар на Дъглас, маничкият, и тук сега ден 20. Ето го, ето тук, опа. Тук вече, а не, тук имаме 24, имаме... Да, тук имаме 24. И от тази страна всички са отворени, тук имаме 22. Тук са... Добре, тук са вече последните дни. Така че отваряме сега ден 20. Това май ще е лак за ногти по упаковката, така си мисля. О, да, това е лак за ногти. Ай, Фреди! Не мога извада. Цветът доста в момента се мачва с пуловера ми и с панталона ми. Ето така изглежда. Не знам, не съм си купувала от лаковете на Дъглас и не мога да кажа дали са хубави, но и пък и сега и не мога да си ги направя, така че ще седи за нещо, когато да, си махна ногтите. Отворихме календарите и сега с мама отиваме в лекции, за да пазаруваме. И в момента е 1:30. И аз днеска пак нищо няма да успея, защото се събудих много късно. Ние няма къде да сме, освен в биохраните, които никой не яде. Аз обожавам това. Вижте, това е много вкусно. Чак да направя реклама. Ето. Това е уникално вкусно. Това все едно шоколад, но много по-вкусно е шоколад. Виж, Winter Mini Cookie Selection да си направиш. Но виж колко хубави неща има тук. Вкусни. Ще повърна. Решихме да вземем подарък на Фреди за Коледа, защото това още няма. И тук в Лекси има ето такива лхички. Пълни подаръци за Коледа. И такова, и тук ми... някакви странни неща. Не, това не му трябва. Това е за котка. Това не му трябва. Това е за котка. Кое да вземем? Меченци или дядо Коледа? Дядо Коледа. Назими дядо Коледа и някаква играчка да му вземем. Отиваме до DM, защото ми трябва фиксинг спрей, вече сигурно 2 седмици нямам. И сега отиваме да си взема, защото ми трябва. Аз си купих обувки! Ох, хората, тези обувки. За празненство. Но са яки. Много. Отидахме до DM и си взех естествено... Пак ме ограбиха. Взех си нова извивачка, защото знаете, че моето се разпада. Взех си на много яка очна линия. Иначе цял YouTube печели. Обаче плащам аз DM. И си взех една сребърна очна линия, която изглежда много яка и отново на тренда. От някаква новогодишна тяхна колекция... Не ми пука. От някаква новогодишна тяхна колекция имаше и златна, имаше и rose gold, но аз тъй като нося сребро. Си взех сребърна и тренда по... It's up! Fixing spray. Да. Досяли? Не, аз няма, аз не искам джип. А, всъщност аз искам джип, но... Не, такъв джип много ми хареса. И така, и сега отново отиваме до Лекси, защото сме малко бавни. Капачки забравихме. Да, имаме капачки и не ги дадахме и то фокус вече почва да ми бърка здравето. Имахме капачки много досадно, аз като ти показваш на календара продукция и направо очите ми заболяват. И аз, а почваме аз да фокусирам. Спечелихме на Coca-Cola кутийка. Защото сме готини!
Защото кампанията свърши, ама сме готини. Защото кампанията е свършила. Тоест не кампанията е до края на месеца. Обаче в Лекси бяха свършили кутийките, те си бяха оставили хората няколко за персонала. Обаче ние такива идваме, има може една кутийка и те ни дадоха. И пиши моето име. Закупчай кола на нарушител. Сега изчака, над закона съм аз. Току-що се прибрах и остатъка ми е пълна кочина отново. Днеска някакси много тъмен ден, затова се наложи да си светна лампите, както и де. Реших все пак да направя снимки и по-точно имам една идея, която искам да направя, т.е. аз тази идея я правих преди време, преди доста време, още може би в карантината първата, когато още имах коса и така нататък. Но сега искам да я повторя по някакъв малко по-различен начин, може би малко по... Не знам, по някакъв малко по-нов начин. Именно идеята с вестниците. Ето тук ще ви сложа снимка как бях направила, защото аз ги изтрих от моят профил в Инстаграм. Затова сега ще направим нова такава снимка. Надявам се, че са ми останали вестници от тогава. Мисля, че ги пазя. Така че сега ще направим тук една... всичко това го правя на шкафа си винаги, тъй като това е единственото място, на което има място. И затова ще го направим отново тук, обаче този път ще пусна отгоре. Реших, че дадената фотосесия ще бъдат французойка, защото обувките ми изглеждат по този начин. И вестниците са готови, бузите са бяски червени, ама не знам, трябваше да приличам с французойка. Нагласила съм си и телефона. Единството, което остана да наглася вас и да наглася така, че да снима нормално този телефон, защото в момента... Добре, готови сме. Единственото, което трябва да направя е да си сложа ръкавиците, защото имам и ръкавици, и имам и очила. И сега ще наберем всичко. Единственото нещо, което ми харесва на цялата фотосесия е, че съм с къси панталони, обаче няма как да облея дънки, защото първото нещо ще завра. Второто нещо е, че тези бутуши не ми влизат, когато съм с дънки, няма значение дали са скини. Затова, да, те се носят на босо. So, yes. Така, сега няма да мога да си пипам телефона, защото това няма ми така. Пускам си французойска музика, за да се настроя. Мислих да си налея една чаша вино и смисъл да, нали, да позирам с нея, обаче сега, нека бъдем по-прилични. Опа. Така, и оле, цяло дистанционно сега как ще го натискам. Добре. Пускам си музика, на вас пускам коледна музика, защото все пак снимаме влогмас, нищо, че правя някакви странни снимки. Приключих със снимките. Сега аз имам новия фон! Оф, никой не го интересува. Сега трябва да изчиста малко, защото тук е пълен баркоч. Как ще ми обувки? И пижама. И да. И можете да видите снимките в инстаграмът ми, така че го последвайте, защото днес ще кача
Сега ще теглим победители от giveaway. А сега ли? И така, приятели, в момента е 5 часа и още получавам хора от коментари, които все още се опитват да участват в giveaway-а. Но аз сега ще изтегля победителя и реално вие ще можете вечерта да разберете кой всъщност е спечелил. Ето го постът ми. Всичко става с програма, т.е. няма да избирам просто на рандом. Има такива приложения, с които аз сега ще избера победителя. И този пост има 37612 коментара. Успорвана е битката за подаръкът ми за някой от вас за Коледа. Сега ще изберем, че трябва да има един победител. Ето, както виждате, number of winners е 1 и започваме giveaway-а. Две, едно. Ето го победителя от giveaway-а. Стамбулиева.нели е победителя от giveaway-а. Сега ще ти пиша в Instagram. И можеше да аплодирате. Вау! Пренасяме се тук, защото тати реши, че ще гледа някакво предаване. Стамбулиева Нели ме следва в Instagram, изпълнила е всички стъпки, тагнала е трима приятели. Така че сега ще й пишем, че тя е победителят от giveaway-а. Чакай сега, ще й пратя видео. Здравей, Нели, ти си победителката от giveaway-ът ми. В момента снимам влога си и ти честития за това, че си победителка. Искам, ако можеш да ми пратиш данните ти, за да мога да ти изпратя подаръка и да го получиш преди Коледа. Много се радвам, че си участвала в giveaway-а. Надявам се да споделиш със своите приятелки, които беше тагнала в коментарите, подаръците. И ако може да ми кажеш и тяхните имена, за да може да им напиша и на тях картички с автографи. И благодаря ти много! Здравей, Нели, ти си победителката от giveaway-ът ми. В момента снимам влога си и ти честития за това, че си победителка. Така, готови сме, сега чакаме тя да ми отговори, а през това време ние ще напишем картичката с автограф за нея и за нейните три приятелки, които всъщност аз още не знам как се казват. Но чакайте да видим дали пише Петя, Мария и Георгиева, значи трябва да изчакаме тази Георгиева, как се казва всъщност, какво е името. И сега ще напишем за тях картички, т.е. трябва да напишем 4 картички. Сега. Аз имам, нали, доста от тези картички, които всъщност слагам... Имам много от тези картички, които всъщност слагам в всяка пратка, в Closet Magi, както знаете в Instagram. Продавам дрехите си, които вече не нося, но са в запазено състояние, така че можете да видите и там страничката. А сега ще подпишем. Аз имам вече готови подписани, които реално вече ги слагам в това, но, както ви казах, аз ще подпиша по имени картички. Сега. Ето така изглеждат моите картички. Ето моя тя. Моя тя, какво говори сега, ще видим. Дали е тя? Не е тя. Така. Ето така изглеждат картичките, които правя поименно. Написах я с червено и ще изчакаме, за да сме сигурни нейните приятелки как се казват. Но за нея знаем, че е Нели, така че да. Ще изчакаме за другите картички и... ще ги подпишем. Сега отивам да хапна, защото с тия снимки не бях обядвала. В момента е 5 часа, така че let's go eat! Слизам до залата, защото току-що зацепих, че имам нещо като урок и...
Добре. И си взех ето такива лепящи листчета, за да си залепя на клавишите, защото от тези се отлепват. И да, в смисъл, реално лепя, защото не мога да науча още нотите кой след кой. Фритка ме изпраща. Чао, Фритка, как си гаш дойди? Вау! И така. И днес си сложих много яко червеното червило, за първи път от доста време. Само си пих кола. Имам две рукца. Вече ги изтерия. Ми са повишена. Отивам горе, защото там е 7 часа. В принцип половин час ми беше урока и аз после, не се чутете, просто сега съм опит. После се легавих половин час с пианото. Сега закачвам, за да започна да обработвам влога. И батерията ми пада. Ха. И нормално. Добре. Не знам какво ще ям. Сега ще измислим. Много ми харесва как се сложи червено червено, сега искам да го тренирам. Зато ще се изтри само или Фреди ще го изяде. Сега ще видим. Готова съм с влога, но все още не съм яла. Дойдох, за да подпишем останалите картички за момичетата и за да ги сложим в кутията. Имаме да подпишем още 3 картички. Това ще направя сега. Така. Така. Готови сме. Ето е тук кутията. Както виждате, също така трябва да я опаковам хубаво, за да не се щупи нещо. Затова отгоре ще сложим изкуствен сняг. Сега ще ви покажа какво точно искам да правя. Ще ви сложа ето тук. Този сняг го купих от Пепко и се води просто изкуствен сняг. Не знам до каква степен, но ми изглежда като просто найлончета. Сега ще видим. Ето така изглежда крайният резултат на нашата кутия. Ето я. И единственото, което остана да направим е да сложим снега. Аз съм сложила и е такава веришка за украса, но сега... Да, това е като нейлонче, но е много яко. Покриваме всичко. Ето така. Ето така изглежда нашата кутия в момента. Отгоре ще напиша една като бележчица и затваряме кутията, след което я затваряме, опаковаме си я направо. Сега ще напиша едно писъмце, тъй като много обичам феновете си, затова ще напиша едно малко писмо, благодарствено за това, че ме следва и така нататък. И ще го сложа вътре, но няма да го показвам, да ви го показвам, тъй като е малко лично, нали? Разбирате ме?
така, приятели, навечерях се и сега мисля да гледам филм, тъй като днес приключих доста рано. Като по чудо, абсолютно всички задачи ги свърших супер рано и съм много щастлива от този факт, така че мисля да си пусна сега някакъв филм и да си направя матка и чил. Надявам се този влог да ви е харесал, ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото скоро там отново ще има някакъв giveaway, така че го следете. Следете го и ще се видим утре. Чао!